Електронно. Не знам, най-присъдно трябва да помня. Бенко дръпни прозореца, че не реши не изгоря. Той ще не сеща, той като вземе този телефон. Това вътре един да го има. Трябва да той да го душа. Юле, както не е хубаво. Наши пари. Нали? Те колко грама са? Те са по 30 грама. Не знам колко са. Може да се повече. Нещо гори? Не, просто пицата като се спече, като се отвори зелена димка. Има нещо разлад, трябва да сменим той от отдолу. Да. Да помниш. Вземи нещата и шефите само. Тук, че не знам къде ги Горе. Барай ги част сега барашка, лесно да се ми учи не остренка. цялата покоя. Те там горе си. Спиралната заедно. Най-чудно ми е как се случва. Обаче. Тук ли? Тук. Горе, да. Да ги сложиш ли във вода му? Кое? Всичко. Да. Аз за време изкарам с това. Да не чакам. Тесното, кой трупа тук с тия чашки? Трупа. Аз и Юлето трупа. Не мога да спим. Да, Юлето Ще взема да се сложа в стола до вратата и ще ви сложа там на коридора всичко. Маймуната. Шимпанзе. Имаш, тя е ботка губернатора, приятеля ма. Като тропът така, не може да пуснете някоя торта така. Да, кажи де. Една торта да направи, един кекс да направи. Поне ако събудиш, да събудиш от хубава жена. Вие ама будете тук с кафета ли, бозаля? Кафе ли, не кафе, бозар. Ако не те се будат с... Тика, че са гладни, да ти кажа ли кой? Малкият ти син, снахати и голямата ти внучка. Какво гладняха? Огладняха. Еми заключи това О, кухня, те не всички ще влизат. затвора. А знаеш какво е по-добре? Ако ни се будат с хубава пица или нещо Те такова. като откраннат. Внимавай ти сега да не те откранат. Че ако откранат, ще се оправиш сам. Kötülükten başka hiçbir şey hizmet etmez. Biz yöremizde birlik beraberlik bozulmasın istiyoruz. Sensin kavgadan tarafsın. Gel bu işi güzellikle halledelim. Nasıl yapalım peki? Osman Ağa sana bir miktar toprak versin. Buna mukabil sen de rahat bulacağına dair bize söyle.
Айде, пред пак на работа. Аз почивам. Тази седмица един ден само ще почивам. Много ти дойдоха събота и неделя. Какво искаш? Миналата седмица, миналата работих в неделята. Сега една седмица, нали, почивам събота и неделя. Тази седмица пак ще работя неделя. Не, другата няма да работя повече събота и неделя. Това на неделята няма. По 2 недели ми се падат на месец. Нищо не се знае, може и да ме пише. Ако няма работници. Сега има. Много негари докараха. Дойдоха, да. Венко, ние тия крила трябва днеска да ги изядем. Днеска ще сме на крила. Маски. Трябва да ги... Дари дюнери вечерта се едения. Ние вечерта... Кой е този препарат? Те картофи с кетчуп да си сложим и си ги ядем. Но си виж аз като се преместим към рамки. Те ми няма да дам. Ойле. Губите краката, не? Това не е крак. Ти си дигай краката, бе. Попара, тигай си ти краката. Да не те вършат накрая. Казвам ти, си дигаш краката, когато тя върви вече. Отново твоята стая последна. Браво, Юле! Ей! Bir zaman denk gelecek. Hacı alayları yola hele bir koyulsun. Öyle. Tamam mı? Tamam değil. Mevsim değişmeden herkes alacağını alır. Acelen sırf bu yüzden. Bir bildiğin varsa söyle biz de bilelim. Baban yola huzursuz çıkmasın diye söyledim. Ama bu Seyit denen adam doğru biri değil. Verdiği söz tutmayacak. Şeref üzerine yemin etmiş ama. Onun şerefi haysiyeti yok. Seyit baştan bir yanlış yaptı. Senden af dilerim. Nasıl bu kadar eminsin? Benim adım Diyan. Emin olmasam böyle konuşmazdım. Gözünüzü açın. Bundan sonra geceleri bile uyumadan döneceğiz. Vazgeçin arkadaşlar. Allah. Kıyam böyle söylüyorsa vardır bir bildiği ara. Biz onu dinleyelim. А ти кажи, какво аз не съм правил скариди никога даже. Там има скърди, Се вие всякакво. виж отдолу под това са майки. От рибата, рибата откъде е? Виж, това са скаридите, ето ги. Ето ги. Те такива малки са. Ага, ето. Тия са, като се пържа, стават малки. Само тия са, ето яш.
Ja sam probao. Kosista. А знаеш как да направиш рагата манишко рата? Само имаш един чукчукаш, той като се отваря малко, може да си отвориш и да си скараш месото. После слиза да се купиш. Защото утре си почивка. Аз вчера се капах, май. Добре, да, това вчера не се къпа. Това Качих се, чакай да хранах, капах няма се. значение. Вчера се капах Добре. и днеска няма, утре чак. Вторник си на училище. Да, ма понеделник се трябва. Аз вчера се Добре, капах. разбрах. Sanki mübarek. Eline ne kadar kalmıştı? 4 gündür 3 gecede yol aldığımıza göre tahminimce 2 gece bir gündüz kalmıştır Osman abi. Önümüz şöyle. Ben kayra gittik. Къде?